Каква е тази техника за отглеждане на пилета? Това е сферично отглеждане на пилета. Спира пилетата да се разхождат и ги предпазва от хищници. Каква е тази техника за отглеждане на пилета? Това е пещерно отглеждане. Не е нужно да строиш големи кокошарници. Всяко пиле си има свое място. Кокошките се чувстват по-сигурни и производството на яйца расте. Каква е тази техника за отглеждане на пилета? Това е терасово отглеждане. Миниатюрен влак доставя храната. Кокошарниците на открито са на 2 нива, предлагайки подслон от вятър и дъжд, докато въздухът циркулира. Каква е тази техника за отглеждане на пилета? Това е водно отглеждане. Пилетата живеят отгоре, рибите плуват отдолу. Спестява много място и разпилената храна не се губи. Каква е тази техника за отглеждане на пилета? Това е свободно, естествено отглеждане. Просто извикай, вечерята е готова. И пилетата пристигат от хълмовете.